Здравейте и добре дошли на днешната ни среща. Тук е мястото, където науката среща природата, а здравето най-после се отдъхва. И сега ще разберем защо. За тези от вас, които не ме познават, казвам се Светлана Здравкова и в следващия час ще ви преведа по един различен, но изключително семпъл, смислен и вдъхновяващ път към възстановяване на нашето здраве. Път, който, както аз обичам да казвам, не минава през аптеката, а минава през нас самите. Защо? Днес ще надникнем в науката за едно от най-интригуващите открития в областта на естественото подпомагане и възстановяване на здравето. Тоест, днес ще разберем за пластирите Х39 и ще разберем как нещо толкова маничко отключва толкова много. Но преди да навлезем в дълбоките води на фотобиомодулацията, искам да ви разкажа малко за самата компания и кой стои зад тази иновация. Компания LiveLife. LiveLife не е просто бранд, това е визия за свят, в който здравето се възстановява не чрез познатия ни начин, не чрез химия, а чрез стимулиране на нашите собствени клетки и чрез нашата собствена възможност на тялото да се самовъзстанови. Създадена е през 2004 година от Дейвид Шмидт, който е изобретател, учен и визионер с над 200 патента. Неговият фокус винаги е бил как можем да активираме тялото да се лекува само, без медикаменти, без игли, без чужда намеса. Нека сега да ви разкажа малко повече за човека, който стои зад цялата тази технология. Както казах, Дейвид Шмидт. Дейвид Шмидт не е просто изобретател. Той е от тези хора, които не приемат не може за отговор. Още от млад той се облича по наука, инженерство и биология. Също така той е изобретател с мисия. Не просто да създаде поредният продукт, за да подобри живота на хората, но всичко започва през началото на 2000-та година, когато работи по военен проект, финансиран от Американското министерство на отбраната. Задачата му била следната: да помогне на подводничарите на военноморските сили на САЩ да имат повече енергия и издържливост, без стимуланти и без медикаменти. Тогава му хрумва нещо гениално. Ами, ако можем да стимулираме тялото чрез светлина, точно както растенията използват слънчевата светлина, за да самите те за да растат. Така създава първите енергийни пластири, базирани на принципа на фотобиомодулацията. Тоест светлина, отразена от тялото, която активира определени биохимични процеси. Идеята му бързо излиза извън военните рамки и вижда, че тази технология може да промени хиляди животи. И така създава компания LiveLife и започва своята мисия да даде на хората средство да активират собственото си възстановяване без намеса на химия, без игли и без абсолютно всякакви други интервенции. През 2018 година прави големия пробив в патентованата формула чрез Х39. Това е пластир, който активира стволовите клетки в тялото чрез светлина, без да въвежда абсолютно нищо в него. Тялото ни има силата да се възобновява. Просто трябва да знаем как да го активираме, как да активираме тази сила. Така се раждат пластирите на LiveLife, иновативната технология, базирана на светлина,
която стимулира биохимичните процеси в тялото. Пластирите не въвеждат, както казах, абсолютно нищо в организма. Просто следват правилата, програма, която вече е закодирана вътре в нас. И днес Live Life има милиони потребители в над 100 държави и работи с учени, лекари, терапевти по целия свят. Хикс-39, фрагментът на технологията, е патентован, клинично изследван и най-важното – дава реални резултати. Но, както обичам да казвам, най-доброто доказателство е личният опит. И сега е време да чуем от експерт как точно се случва това. Искам и имам днес удоволствието да ви представя нашият специален гост, дама с изключителни познания, биолог по образование, но и страстен откривател в отомолекулярната медицина. Симона Молова. Симона ще ни разкаже как работят пластирите от научна гледна точка. Но обещавам, че няма да е скучно и ще говорим и за светлина, за стволови клетки и естественото възстановяване на нашия организъм. Без медикаменти, без странични ефекти. Симона Молова, имаш думата. Здравейте на всички! С повечето от вас вече се познаваме. С другите приятно ми е да се запознаем. Ще се постарая да бъда кратка. Аз действително чувам слабо светле и се надявам да мога да чуя въпросите на хората след това, но мисля, че ще се справим. Какво да ви кажа? За мен от много години се занимавам с медицина, работя в сферата на физикалната медицина, имам медико-козметичен център, работя с най-мощните лазери в света, работя с LED апарати или всичко, което е свързано с светлината. Затова ми е толкова позната технологията, затова ми е толкова познато това, което тя прави и затова принципно съм една от хората, която прегърна просто идеята, прегърна пластирите. Аз самата съм голям фен, ползвам ги много. Нямам около себе си близък пациент, приятел, който да не знае за тях, който да не ги ползва. И най-хубавото в цялата работа е, че ежедневно получавам обратна връзка от хора, не само около мене, но от всички, които вече сме в LifeLife в България. И реално погледнато виждам, че от ден на ден резултатите се подобряват, хората успяват и вървим към едно по-различно бъдеще, в което се надявам да бъдем здрави и по-усмихнати, без да ни се налага да ходим по болници, без да се налага да се борим за глътка въздух, без да се налага да ни объркват, без да се налага да се случват лоши неща. Въпросът е да се доверим и да залепим пластирите, за да усетим наистина ефекта им и да имаме време да не стигаме до най-лошото. Симонка, искам да ти задам следния въпрос. Какво точно представлява фотобиомодулацията и можеш ли да обясниш с прости думи за хората, които изобщо не са чували и не са учени и нямат медицинско образование? Най-просто казано, фотобиомодулацията е светлина. Значи, ние познаваме тази технология, защото откакто свят светува, хората са се лекували със слънце. Още старите римски лечители са препоръчвали престой на слънце при определени заболявания, даже при много от заболяванията е било задължително. През годините тази наука се е развивала. Аз си спомням още докато бях дете, как идваха и ни вземаха от час и ни водеха в един лекарски кабинет. Може би много хора ще си го спомнят това нещо. И там ни слагаха едни очилца и пускаха една лампа да ни пече за някакви кратки минути. И това беше една много добра гаранция принципно, че правим профилактика срещу вируси, срещу тежките грипни заболявания зимата. Фотобиомодулацията сама по себе си не е нова технология. Новото тук е да накараш самия организъм да направи собствена активация вследствие на тази технология. Защото слънцето ни пече целите,
но не достигат лъчите толкова надълбоко, за да могат да свършат това, което правят LED апаратите, това, което правят лазерните апарати и най-вече това, което правят пластирите. Следващия ми въпрос е: обясни ни на какъв принцип работи самата лепенка Хикс-39 и не само Хикс-39, по принцип лепенките. Нека да стъпим на Хикс-39, защото той е най-иновативният. Той е фактически висшия пилотаж във фирмата. Той е този, който може да направи чудеса с организма, с помощта, разбира се, понякога се налага да потърси помощ от неговите по-малки братчета, но Хикс-39 е чудото на света, чудото на регенеративната медицина, нещото, което за отрицателно време, с голяма мощ, с голяма сила, с големи възможности за човешкия организъм, връща малко по малко здравето, подмладява организма и дава една нова посока на живота на човек. Да започнем от това. Пластирчето е много малко. Аз даже моето не съм го свалила, ще го сваля, за да го покажа сега. Ето това представлява за новите хора, които не са го виждали пластира. Това е пластира. Той е съставен всъщност от едни много интересни органични молекули вътре. Тези органични молекули са много манички, като наночастици, но моля ви да имате предвид, че това не са тези наночастици, които проникват в организма. Това са наночастици се водят, защото всяка малка частичка, която се мери от 1 до 100 нанометра, се нарича наночастичка. Тези малки молекулки са съставени като кристали, са създадени. Това нещо, като се залепи върху човешкия организъм, се активира от топлината на кожата, улавя нашата светлина на клетките и най-вече инфрачервената светлина и я връща като насочен мощен лазерен лъч. В момента, в който се случи този процес, започва цялостно чудо в човешкия организъм. Първо се повишава един меден трипептид, който се казва ГХК. Той е характерен за нашия организъм. През последните години е изключително модерно и в козметиката, и в медицината, и навсякъде се залага на него. Вече има достатъчно много и синтетичен, опитват се да намерят и естествен, който реално погледнато да бъде инжектиран по някакъв начин в човешкото тяло, козметичната част да бъде вложен в козметични продукти, защото се знае, че това е трипептида на младостта. Само че това, което ти се опитваш външно да вкараш в тялото си, не винаги работи по правилния начин и не винаги можеш да постигнеш ефекта, който постигаме, когато ние чрез пластира активираме този меден трипептид. Характерното за него е, че докато сме по-млади, той е в голямо количество в нашия организъм. Колкото повече остаряваме, той намалява. Това е една от причините, поради която фактически ние остаряваме. Доказано е, клинично е изследвано, доказано е по целия свят с международни екипи. Така че тук спор в медицината и в науката няма. Факт е, че клинично е доказано, че този малък пластир възстановява, регенерира и повишава нивото на ГХК в човешкия организъм. След него идва втората стъпка – активация на стволовите клетки. Знаете ли, че медицината от години върви в посока лечение с стволови клетки и може би си задава всеки от нас въпроса: добре, де, като има толкова много активни изследвания, като съобщават такива добри резултати в някои от тях, защо все още в болниците го няма това нещо? Защо не лекуваме хората с тях? Защо, ако това е чудото, не се случват нещата? Ами ще ви отговоря. Ще ви отговоря, че ако вие залепите пластира и активирате своите лични стволови клетки, този процес става с помощта на човешкия мозък, на вашия мозък. И когато те се активират, мозъка ви ги насочва на най-необходимото за лечение място, те се диференцират, стават костни, стават чернодробни, стават мозъчни и отиват да си свършат работата там, където са най-необходими. Когато обаче ние ги извадим по
неестествен начин, нали, изтеглим кръв, да речем, центрофугираме, извадим плазмата, която е пълна с стволови клетки и се опитаме да я върнем в човешкия организъм, това вече се връща като чуждо тяло. И има моменти, в които има бурно отхвърляне при стволово-клетъчните трансплантации, има моменти, в които не действа, но има моменти, в които може и да навреди. И то много лошо. И то много страшно. Затова това малко пластирче, с силата и с мощта, залепено и с правилния подход към нашата биология, към нашата физиология, към нашия собствен организъм, активирайки ГХК, активирайки стволовите клетки, задвиждава много мощни биохимични процеси в човешкия организъм. И оттам настъпва това, което нашия организъм, откакто съществува, прави и прави, така сме и родени всъщност. Дали организма да влезе в една, как да кажа, в един процес на самолечение, на възстановяване, на подмладяване, говоря на клетъчно ниво. Можем ли, примерно, да по някакъв начин да докажем действието на този пластир чрез някакви изследвания, т.е. да се направим изследвания преди да сме лепили пластира? Ами хубаво е, ще кажа защо. Значи, при много голяма част от хората, поставяйки пластира, реакцията е мигновена. Болите, примерно, коляното, слагаш пластира, при някои хора е за минути, 5-10 минути, минава. Болите стомах, да речем, от дълги години, залепяш пластира, минава. Но има хора, при които по-бавно се случват процесите, а има хора, които не са и сетивни. Той казват, има хора, които казват, виждаш ли, аз няколко месеца го ползвам, ама като че нямам ефект, нищо не съм усетил. Затова аз при мен какво правя? Понеже си познавам пациентите, понеже си познавам приятелите, винаги казвам така, преди да залепиш пластира, искам да си направиш един набор от изследвания. Това са пълна кръвна картина, диференциална кръвна картина, това са чернодробните, това са определен вид хормони и така нататък. Направи си ги в лаборатория, в която ти искаш. И след като си носиш пластира 3 месеца, си повтори изследванията. Факта е, че всичките, които го направиха, изумяват от резултатите, които имат. Тук спор просто не може да има. Затова аз съветвам всички. Преди да започнете да ги ползвате, направете си едни изследвания, за да имате отправна точка. Благодаря. Следващия ми въпрос е, има ли риск и кои хора не могат да ползват пластирите? Има противопоказания. Риск няма. За никой няма риск. Има противопоказания и не е добре да се ползват. Първо да кажем бременни и кърмещи, не защото са вредни за тях, а защото не е доказано, че са безвредни. В медицината има един трактат, който е много важен. Когато медикамент било, медицинско изделие било и така нататък, не е категорично доказано, че е безвредно за кърмещи и за бремени, просто се включва в противопоказанията за използване. Абсолютно е забранено използването по време на химиотерапия и на лъчетерапия и абсолютно е забранено принципно при хора с трансплантирани органи. Не импланти на зъбите, не сменените зубедрени или колянни стави, това са органи. Примерно присъдено сърце, присъден черен дроб, присъден бъбрек и така нататък. При тях категорично не се носи, защото дава много бързата активация на имунната система може да доведе до една хиперимунност в човешкия организъм и да отхвърля органа. Затова не е добре да се ползват. Забранено е или просто е като препоръка от компанията? Не, забранено е. Забранено е, категорично е забранено. Действително, пластирите действат много бързо, много мощно и категорично е забранено, за да не се стигне до лош ефект. Благодаря. Следващия ми въпрос е, тъй като зачестяват заболявания, като автоимунни заболявания, като диабет, като всякакви заболявания, могат ли тези пластири да помогнат при хора, да речем, с автоимунни заболявания?
Ами аз при себе си виждам много добри резултати при Хашимото. Хашимотото, знаете, че в момента е бич в целия свят. Масово, дори толкова се е подмладила болестта, че вече се открива при 13-14 годишни деца. Едно време беше характерно повече при жените, сега виждаме и много млади момчета, много млади хора да страдат, мъже много да страдат от Хашимото, така че там виждам много добри резултати. Виждам много добър резултат при човек с антифосфолипиден синдром, което за мен е не чудо, ами чудо на милион, защото това е един от най-тежките синдроми. При тези хора всяка секунда тромбира кръвта. И е много трудно, нали? Потискаме имунитет, даваме медикаменти непрекъснато, и то говоря за тежка артилерия, за разреждане на кръвта. Тук обаче резултата е много добър с пластирите. Така че за автоимунните заболявания принципно не само, че не е проблема, хората не бива да чакат. Трябва просто още утре да си поръчат и да започнат да лепят. Факта е, че след COVID и вследствие на ваксините се засилиха не само автоимунните, не само те се отключват. Ежедневно чувам някой човек, който е с ново автоимунно заболяване. Но започнаха много сериозно амиотрофични латерални склерози, деменции, инсултни състояния, множествени склерози, проблеми, които са в аутистичния спектър при деца, изключително тежки вегетативно-съдови дистонии, изключително тежки паникатаки при хората, изключително тежки депресивни състояния, млади хора на по 20-30 години. Просто е плашещо в момента това, което се случва. И аз бих казала на всички хора: не чакайте. Не чакайте, вземете си пластирите и започнете да лепите. Ако искате да си спасите близките, ако искате да си спасите децата, защото той дава великолепни резултати. Той дава това, което никой не може да ви даде. Но трябва време, хора. То не е магическа пръчка. Ако някой очаква да щракнем, нали, с пръчката на Хари Потър, не го вярвайте това нещо. Ще трябва да мине време. Ще трябва да минете през лечебните кризи. Ще трябва принципно да усетите, нали, малко по-дълъг период, за да може принципно да усетите истинския резултат от работата на пластирите. А дали имаме толкова време? Съвсем скоро разговарях с моя приятелка и аз си казвам: знаеш ли, казвам, аз ползвам това и това вече 6-ти месец, имам невероятни резултати. Тя ми каза: окей, слънце, добре, дай ще видим, каза, след 1 година как ще си. Казвам: виж, след 1 година аз ще съм в абсолютно здраве. Ти обаче дали ще имаш 1 година да дойдеш на моето? Чеса се и каза: бе, я ми прати с тия за всеки случай да почна. Не съм ми го казала да я оплаша. Не съм го казала за да си купи. Казах го, защото истински вярвам в това нещо. Защото гледам някой, ходи по пътя, усмихва се, уши добре и след няколко дни разбирам, че се е случило най-лошо. Ние не знаем какво се развива в нашите тела. Колкото и да е добра диагностичната медицина, не й достигат сили. Колко случаи чувате ежедневно на хора, които от болница на болница, от лекар на лекар, всеки дава съвети, всеки дава глупави диагнози и накрая човека си отива без да разберат какво му има. Това е ежедневие, хора. Ежедневие. Не допускайте да стигнете до там. Имате в ръцете си, какво да кажа, едно уникално бижу. Използвайте го. Не всичко е пари в живота и не смятам, че е толкова скъпо на месец, за да са ти здрави децата и близките. Поне това е мое мнение. Благодаря. Има ли разлика в действието на пластира при по-млади хора и при по-възрастни? Разбира се, че да. Сега, ние в медицината и в клетъчната биология знаем нещо просто. Аз ще ви го обясня, за да ме разберете. Всеки от вас е виждал, примерно, бебе на близък човек, на комшия, на приятел и така нататък. Виждаш го, докато е мъничко, току-що родено или на 1 месец. Не го виждаш 4-5 месеца. В момента, в който се срещнете, казваш: леле, колко е пораснало. Ето това са активни стволови клетки. Бебетата растат, защото техните стволови клетки са активни и си вършат работата. Ходят, градят, правят и така нататък. Какво обаче знаем за количеството стволови клетки? Значи активността между 16-та и 18-та година напълно изчезва.
стволовите клетки ги има в нашия организъм, но те вече нямат такава активност. Много от тях принципно имат една функция да са на първа линия, когато ни се случи нещо. Примерно, разболявате се от двустранна бронхопневмония, започва увреждане на белия дроб, те трябва да се събудят, да се активират и да отидат да лекуват. Но има една тънка подробност. Това ще се случи, ако вие имате много мощни антиоксиданти в организма. Иначе има вероятност да стигнат до там и да умрат. Затова и много хора развиват тежки заболявания и си казват: абе, аз случай имам стволови клетки в организма си, те защо не дойдоха да ми оправят дроба ми, ама виж аз как съм в момента. Ами не са, защото не си имал антиоксиданти в организма си. И тук нашата компания е решила много точно този въпрос с Айона. Вероятно всичките, които са от старите, знаят, защото господин Дейвид Шмидт съвсем скоро представи едно ново. Изключила си микрофона, Симона. Не знам защо се случва така. Чувам слабо и от време на време просто се изключва микрофона. Аз се извинявам. Ако не ме чувате, казвайте. Така, значи, той разказваше нещо много интересно в самата клинична практика и самия той каза. За да сме сигурни, казва, в този процес, за да сме сигурни, казва, че ако имате болка в коляното и активират Хикс-39-ката стволовите клетки и те отидат на мястото там, да знаем, че ще си свършат наистина работата, залепете и Айона. Там е 100% гаранция, че ще успеете и ще постигнете 100% лечение. Чудесно. Следващия ми въпрос е за лечебните кризи. Тъй като много хора се страхуват от тези лечебни кризи и в първия момент, когато получат някакво неразположение, казват: не искам повече да лепя пластирите, имам проблем от тях, създаде ми еди какво си напрежение или болка или така нататък. Обясни на хората защо са лечебните кризи, защо трябва да се радваме на лечебните кризи и какво следва след лечебна криза. Сега, само най-лошите неща се случват без болка. Това го запомнете от мен. Само най-лошите неща. Един рак започва да боли, когато вече е накрая и когато човека си отива. Тежките дегенеративни, коксартрози, гонартрози, протрузии, да не ги изреждам всичките. Те започват да болят, когато вече положението е почти неспасяемо. Когато обаче настъпи един лечебен процес, първото, което усещаме, е дискомфорт. Защо? Да приемем варианта, че един човек има гонартроз. Има проблем в коляното си. Или някаква подагра, или нещо от този род. Какво се случва в този момент в организма му? Нашия мозък вижда какво се случва, вижда, че това е опасност, нали, да ни убие. И той започва да настройва и жлези с вътрешна секреция, и органи, и системи, така да работят в състояние, в което те да могат да покриват тази болест, която създава проблеми там на физиологично и на биологично ниво на човешкия организъм. В момента, в който обаче ние залепим пластирите и те отидат там, тези чудодейци, тези, как да кажа, работници, които отиват за да премахнат лошото, да махнат, да излекуват, да изградят, да възстановят, настъпва един лек възпалителен процес. Това е начина, затова и ние вдигаме температура, когато сме болни. Нали знаете защо го прави нашето тяло? Нашето тяло вдига температура, за да може да убие вирусите. Идвайки тук, тези стволови клетки, те предизвикват възпалителен процес. Този възпалителен процес цели да махне некротиралото, лошото, старото, клетките, които не могат да му свършат работа. Това, което му пречи, за да възстанови. И тогава ние усещаме дискомфорт. Започва да ни става тегаво, започва да ни е много добре, имаме слабост, имаме болки някъде. Ами хора, аз лично казвам на моите пациенти, ако ти нямаш семиотична криза, ако ти нямаш лечебна криза, когато правим терапии, значи ние ще ги спрем. Защото това означава, че това, което правим, не работи за тебе. Ако искаш да си здрав, трябва да те боли.
Едно време бабите казвах, аз ходих на Павел баня 15 дни, всичко ме боля, бях много зле и така нататък. Ама после цяла година нямам проблем. Чували сте го, може би, от възрастните хора, всички у дома. Така че трябва да има лечебни кризи, не са чак толкова страшни. Да, има хора, при които се проявяват малко по-тежко. А колко време ще бъдат, никой не може да ви каже. Да приемем мене. Аз съм на 60 години. Моите стволови клетки са само 20%. Дори да активирам всеки ден с пластира, тези 20% кое да излекуват? От много малка съм с пейсмейкър на сърцето, минала съм през онкологично заболяване, остарявам, най-вероятно, въпреки че не съм го усетила, и костите ми остаряват, и абсолютно всичко остарява. Тоест, те имат много работа. Ама как да го залепа за един ден и те да отидат да излекуват, да оправят всичко, да възстановят и да регенерират? Ами няма как да стане. Отиват някъде да лекуват, започват да боли. Усещаш, че работят там. На следващия ден или на последващия ден мозъка ги насочва на друго място. Колкото и да ви се вижда невероятно, аз съм 6-ти месец, преди няколко дни, 3 дни, лакътата става. Никога в живота си не ме е боляла. Така ме въртя 3 дни, че ми идваше просто, не знам какво да пия, само и само да спре да боли. Но замина и сега се чувствам великолепно. И имах една тежест в ръката си, в момента я няма. Тоест, не се плашете от лечебните кризи. Радвайте им се. Това е най-сигурният признак, че пластира си върши по правилния начин работата и че вашето тяло работи. Нали? Пак ще повторя правилото. Това, което на всички казвам. Пластира не е лекарство. Той не лекува. Той само активира вашето тяло, то да започне да се самолекува. Разбирате ли процеса? Той не може да направи този сложен процес, който вашето тяло с помощта на мозъка прави. Следващия ми въпрос е, трябва ли паралелно с лепенето на лепенките да ползваме някакви нутриенти? Сега, всяка здрава клетка има нужда от храна. Значи, много пъти в компанията се повтаря едно изречение, но то е мото по целия свят вече на всички компании, то е мото на всички интелигентни болници, то е мото на всички интелигентни учени и лекари. Хранете се интелигентно. Какво значи интелигентно? Вие знаете принципно каква драстична промяна настъпи с храната ни от последните 30 години. Нито млякото е мляко, нито сиренето е сирене, нито захарта е захар, нито месото е месо. Всички го знаем това нещо. А от тук нататъка, когато и почвата ни е бедна, когато ни е замърсен въздуха, тези плодове и зеленчуци, които на времето хапвахме и с 2 ябълки ти набавяше необходимите витамини, да речем, в много голяма част в организма си, сега не може да се случи. Това просто не става. И поради тази причина, ако на вас храната ви не е достатъчно богата и има опасност да изпаднете в клетъчен глад, то тогава добавете нещо. Кой каквото иска, кой откъдето иска, кой от която компания иска. Хранете се по правилния начин. Дали ще добавите добавки към храната? Добавете ги, ако не ви стига. Но не бива да оставяте този процес, нали, да е гол, защото ако ние оголим процеса, вие само ще ходите и ще казвате, ама то няма ефект. Не, че няма ефект. Вие не сте го направили да го има. Тоест, паралелно с лепенките би било хубаво да приемаме нутриенти, витамини, минерали. Първо обаче, витамини, минерали и нутриенти се приемат, когато се храниш интелигентно. Пак ще го повторя. Не можеш да пиеш по цял ден вино и ракия, да пукаш мазни пържоли, да ядеш 1 тон глупости и да пиеш добавки. Ами пий си ги, то файда няма от цялата работа. С риск да ви прозвуча много лошо, факт е това нещо. Аз много се карам на моите хора тук. Много се карам, защото те самите осъзнават, когато влезнат на един качествен режим на хранене, колко драстична промяна има. И много хора чувам, че така казват, ама тя си приказва така, че те пластирите работят. Не е вярно това нещо. Не си приказвам. Елате и говорете с моите хора. Елате им вижте изследванията. Ама знаете ли, че като влязат при мен се спазват моите правила.
тук се храним по специален начин, правим нещата по специален начин и така нататък. Не може да се палим от всичко в интернет. То са магии, то са вещици, то са, да не казвам какви интелигентни терапии, то пък трябва да се въртиш на шишпа, да стоиш надолу с главата, па не знам си какви. Вече като страх ме да си отворят социалните медии, изправяме се косата от ужаси, от глупости, от препоръки и всяко нещо се прави, а това, което е интелигентно и трябва да направиш, да се потрудиш да го направиш, не го правиш. Не го разбирам това нещо. Сигурно ви звуча много така ядосана, ма наистина съм ядосана. Така, аз предлагам да дадем думата на хората, Съгласна. които искат да зададат своите въпроси. Ето тук в чата вече имам първите въпроси. Секундичка само да прочета. Значи първият въпрос е от Аглена. Може ли да сподели доктор Молова какво означава тежко състояние на коксартроза и болката? Защото аз, когато залепих първите 5 дни, бяха добре, но след това трябваше, че чата тук ми излиза, не мога да го прочета. Една седмица вече имала болки. Лепих само един ден на кръста, но и до сега имам болки, които бях забравила само за 5 дни. Тоест 5 дни е била добре и след 5-я ден болките се усилват. А в чата ли е девойката? Мисля, че да. Нека да си пусне микрофона. Глена, пусни микрофона и попитай. Здравейте! Здравейте! Добър вечер! Здравей! Да, аз доста време ви слушам, попитах този въпрос, защото тази вечер чух това, което казахте вие, нали, относно кризите ги знам, но появяването на болка, отшумяването, аз съм много благодарна. От първия ден, когато залепих наистина Хикс-39, аз просто летях. След година и 8 месеца и 9 месеца, почти 10, болки, нали, неразположение, се чувствах много добре. И се чувствам, но въпросът ми беше това, че имах една ситуация, и в което го задавам този въпрос и това, което вие казахте, нали, че има една разлика и това, което е, че на мен се наложи да вдигна възрастен човек. И аз го свързвам с това, защото коксартрозата си и коксартроза в начален стадий, добре, окей, но трябваше да помогна, нямаше как. И исках да разбера на каква основа ми се възвърна не точно същото състояние, но каквато беше преди лепенките, преди Хикс-39. Извинявай, че те прекъсвам. Благодарна безкрайно. Това е нещо уникално. Това не е мое оплакване. Не, това е въпрос, за да разбира аз за себе си като организъм, а може би на някой друг да помогне. Да, нека да обясня. Само да попитам първо. Значи ти някакви придружаващи заболявания, освен това имаш ли? Не, аз съм на 55 години. Единственото нещо, което направих е 8 години да гледам майка ми. Стресови, такива работи не. И след 3 месеца, 4 след като тя си отиде, коксартрозата беше, целият ми организъм беше, как да ви кажа, като все едно отдади на автопилот. И аз тогава ми почнаха всичките болки. Глена, само ще помоля по-кратичко, за да има време за всички. Да, казвам набързо. Отидох на невролог, имах изследванията и така разбрах, че съм имала това заболяване, без да съм го разбрала изобщо преди това. Добре, след колко време започнаха наново, след колко време усети лечебната криза? Колко време нямаше болки, след като сложи пластира? Вторник го сложих, в петък ми се наложи да вдигна човека и от събота нататък лека по лека се възвърнах не в същото състояние, но долу-горе. Така започнаха да ми напомнят. Сега, виж, причината за да стигнеш до тук е комплексна.
Значи първо хората с гонартроза и коксартроза не трябва да вдигат повече от 4 кг. Не знам дали го знаете това правило. Ако не го знаете, казвам ви. В никакъв случай. Хора с ишиаз, лумбалгия и така нататък, за там също няма нужда да обяснявам. Второ, ти само хикс 39 ли слагаш? Само за момента и сега ще се взема айон. Да, вземи си айонче и добави, защото там е много силен възпалителният процес. Това си е чиста проба лечебна криза, както го обясняваш, но идеята е принципно да преминеш по-бързо през нея и по-бързо да настъпи силния лечебен процес, разбираш ли? Като сложиш айона, много бързо ще се повлияе. Аз благодаря, знаех го това нещо и зададох въпроса точно заради това, за да може именно уверение, именно и хората да чуят, защото наистина това е важно. Това са проблеми, които са много често срещани. Да. Ушипяване, дискова херния, протрузия на дисковите, това са неща, които в момента... Няма да се намесва. Значи, при тези заболявания ще има задължително лечебни кризи. Трябва да преминем през тях. На мене ми се обаждат, аз получавам по 40 съобщения на ден. И на всички им казвам, трябва да го изтърпите. Ще мине този момент и всичко ще е наред. Благодаря. Много благодаря, Аглена. Благодаря ви. Нека хората, които си задават въпросите, ако са партньори, спокойно могат да ги зададат в чата. Тук просто няма нужда да задаваме въпроси. Светле Май иска да каже нещо. Да. Да, благодаря ти, Мони. Аз във връзка с... Аз те виждам от тук, тя може би не те вижда. Аз не я виждам, не. Да. Понеже Аглена спомена всъщност, че всъщност тя нещо е направила, манипулация с някакъв възрастен човек. И искам да кажа, че това всъщност при нея не е лечебна криза. Тя просто не е знаела как да изтегли човека, защото предполагам, че това възрастни хора, които тя гледа, и може би оттам е получила просто усукване на колянната става или на нещо, където да се е секнала, но това не е лечебна криза специално при Аглена, това, което аз чух, защото това съм го учила и искам да я успокоя, че това при нея не е лечебна криза, че я болят коленете отдавна, просто това, което е станало. Не са коленете. Няма да коментираме сега, нали, ще говорим след малко. Не са коленете, а е кръста. Да, точно. Това искам да кажа. Окей, това е кръста, защото не си повдигнала правилно човека от болничното легло. Има си специални техники, така че обади ми се, ще ти обясна точно как се случват нещата. Благодаря, това исках да се включа. Благодаря. Така, Руми има въпрос. Руми, чува ли ни? Да, чувам, но нямам въпрос към момента. Към момента няма въпрос. Добре, чудесно. Значи, Цветелин Ценков. Здравейте, с множествена склероза съм. Използвам пластирите от 1 месец, но на третия ден усетих невероятно подобрение. Жена ми е в ресурсен учител и видя пластирите. Хора, дигнете си микрофон, пуснете микрофона и споделете, защото тук имам нещо, което закрива буквите и не мога да ги дочитам. Добър вечер. Добър вечер. Аз съм Цветелин Ценков Да. с множествена склероза Да. и моята жена работи като ресурсен учител и беше видяла лепенките на едно дете, което казваше, че от началото е било зле детето, след това се е подобрило много и проучих как се казват тези лепенки в интернет и ги намерих. Намерих Цвети Цветелинова. Тя ми ги... от нея си ги взех, нали, с нея се свързах. Тя ми разказа за тях и от третия ден на слагането на лепенките започна да се чувствам много добре. На 8-я ден... Нещо се изгубихте. Да, телефона ми извънна просто. На 8-я ден усетих така лечебна криза, която беше за 1-2 дни и ми размина, но от лепенките се чувствам много добре, наспивам се добре, няма световъртежи, походката изправи, защото от МС има такива... Понякога ми се завива свят, нали?
от лепенките X39 се изчисти и за сега се чувствам много добре и мисля да продължавам да ги използвам. Чудесно. От колко време ви е заболяването? От 20-та година, 5 години вече. 5 години вече. Благодаря. Много ви благодаря за резултата. Да, и аз благодаря. Мария иска да каже нещо. Дигнала ръка. Имам въпрос към Симона. Вчера бях на една среща и там се правеше събиране на пари за две деца, които са близнаци, момиченце и момченце с детска церебрална парализа. Хората не знаеха за това нещо, аз им разказах и искат да започнат лечението и къде да поставят лепенките и как да се процедира за това нещо. Така както при всички ги поставяме X39. Колко са малки децата? 7 годинки. Значи ако са 7 годинки, задължително под пъпчето. Фактически долу на крачето на десния крак е она. Айона. Защото аз реших едната опаковка да им я подаря, ама викам преди това да взема да питам, Да. защото да не направя някоя грешка, защото се събираха благотворително беше събитието и те са много плахи, много се страхуват. Ще ги включа в тия сами да Само, питат. че нали знаеш, че при децата се започва от 1 час. Да. Това ще им го обясних на всички. Другото нещо, Симона, жена, която е на Бахтерев. Аз не ги знам тия неща. Бехтерев. Да. Биологично лечение. 2 пъти се почка с Цимзия. Няма лошо и? Ми страхия, нали, и директно питаме, започва с 39 и какво? И айон. И айон. Да. Няма нито как да й навреди, нито как да й попречи, нито може да влезе в колизия с биологичното лечение, нито имат нещо съвместно. Напротив, биха могли да се допълнят, за да даде по-добър ефект. За себе си искам да питам. Аз мисля, изпратих моите изследвания директно на теб. Не знам дали си ги погледнала, за хормоните става въпрос. Мария, благодаря. Разберете се в чата после с Симона. Добре. Да дадем дума на хората, които са... Добре. Благодаря. Така, има ли нови хора в залата, които за първи път чуват, имат въпроси, нека да си ги зададат? Може ли да се задам въпроса? Да, заповядай. Здравейте. Аз го писах, ама да, явно ще го кажа сега. Аз от месец и половина ползвам X39. Основно за съня беше въпроса да се оправи, че спа много плитко. Да, лош ми е много съня. За в момента нямам някакво подобрение с съня. Иначе имам доста странични заболявания. Не знам дали трябва да ги изкоментирам и да ги кажа, за да ми дадете съвет. Да, кажете, нека да чуем какво има. Значи аз съм с аритмия, с висок пулс и високо кръвно, пия си хапчетата за това. Имам проблем с червата, там също проведох лечение, имам висок тежки метал, единия ми тежък метал е много висок в кръвта. Сега тая седмица ще си правя новите изследвания. Всъщност аз си направих преди да сложа лепенката, кръвни, месец и половина значи. Сега ще си направя, защото трябва заради другото и ще видя, ще проследя как са кръвните. Но въпросът ми беше дали нещо допълнително от тази другата лепенка. От колко време имате проблем с съня? Последните може би 2 години, да кажем. Последните 2 години. Да. Свързвате ли го с нещо? Нов медикамент, който сте взели? Ново заболяване, което е открито? Не, нов медикамент не съм взимала допълнително. Това навлизане в период на менопауза? Не, аз отдавна нямам матка и много отдавна. Да, не ми е сега това проблем, нали, някакъв. Но нямам щитовидна жлеза, злокачествено заболяване. Да, много са нещата. Да, значи хубаво си лепите пластира
вземете си фактически Хикс-39 и глутатион, ползвайте 2 месеца и след това вече глутатиона го сменете с айон, но задължително нощно време слагайте алавида. За да постигнете добър резултат, ви трябва задължително епиталона, който... Това е един много специален трипептид, който активира алавидата и подобрява невероятно съня и цялата ендокринна система, която ще ви даде това необходимо спокойствие и да почне да спите. Добре, разбрах, дано. Да. Успях да се запиша, мисля, че, но предполагам, че моите момичета, които ми предлагат, са го записали, с които работя. Добре. Много ви благодаря. Хора, които за първи път са тук, искат да се зададат своите въпроси. Хората, които вече са партньори, имаме чат. Много добре знаете къде да напишем въпросите. Симона ще ни отговори с удоволствие, нали? Някакви други въпроси? Някой да има? Теодора виждам, че е дигнала ръка. Или той е по-рано. Аз го зададох въпроса, да. Теодора преди малко. Добре. Да. Така, друг. Един господин Веселин Табаков. Виждам. Момент само да видя. Веселин Табаков, той се каза резултата с множествена склероза беше. Руми... Не е това, този човек е друг. Добре, Веселин Табаков да си каже. Включете си микрофона и кажете. При мен не излизат всички. Не може, казва. Добре. Поне колкото успявам да разчита по устата, не може, казвам. Няма, не съм ги спряла микрофоните, просто може да се го пусне. Или да влезе и да излезе, т.е. да излезе и да влезе пак. Нямам проблем, не са спряни микрофоните. Аз също имам въпрос. Да, ето. Да. Казвам се Дора Недялкова. Живея в Залцбург, Австрия. След една операция на злъчката получих един ишемише инсулт, а след това 1 месец по-късно тинитус. Ще ми помогнат ли лепенките и точно кои лепенки ще ми помогнат? Значи трябва да си вземете Хикс-39 и айон и нощно време алавида лепете. За да може фактически трябва първо да се поправи от инсулта това, което е увредено, лези, разсеяни там увреждания по мозъка, за да може вече да се махне този шум в ушите. От цялата работа имам умрели клетки в мозъка, но нямам кръвоизлив в мозъка. Затова казвам Хикс-39 плюс айон и нощно време алавида. Окей. Данке се. Благодаря. Няма защо. Веселин Табаков, вече мисля, че е пуснат микрофона, може да кажете. Ало, чуваме ли се? Да, прекрасно. Имам следния въпрос. Скоро научих за тези пластири от една ваша партньорка. Аз съм от Сливен. На 62 години съм. По принцип аз нямам заболяване, освен висок холестерол. Всичко ми е, защото спортувам. Но претърпях така психически много тежки неща. Преди 2 години имам 4 деца от 2 брака, като големия ми син почина преди 2 години внезапно, без да е боледувал, от тромб гълби, тук на Карандила, нашата местност. И от тогава влязах в едни депресии. Отделно получих и втория развод и миналата година се наложи да гълтам антидепресанти 6 месеца, за да се оправя, защото съня ми въобще не е добре. Но аз с това, което ви слушам, бих искал да помогна на 3 мои приятели. Единият е първи братовчет, който от години има някакъв артрит на колена, даже днеска се чухме, не може да стане, той е на 63 години, 64 всъщност, но голям проблем има, къде ли не ходи,
какво ли не прави, надути колена, не може да върви. Просто е някакъв ад. На този човек бих искал да помогна. Втория, който имам приятел, който е бизнесмен с възможности, но има проблем с алкохола. Тоест има лоши резултати на черен дроб и даже скоро, не знам дали се е върнал, беше във Варна, че има възпален панкреас. Какво са го отваряли, какво са го правили, не знам. Ще го чуя тези дни, защото от болницата не може да говори, но това е вторият човек, на който да предложа вашите неща. И третия е друг приятел, който наскоро падна от претенетка на асфалта с глава. Правиха му операция на мозъка и едва му оцеля. В момента се възстановява, но има проблем, по принцип ходи и на хемодиализа и на тия трима души бих искал да им помогна по някакъв начин с вашите неща, плюс и други хора имам в предвид, но просто може би да стана партньор и аз не знам за себе си какво да ползвам от всичко, което... Да почнем с вас първо. Да. Значи аз предлагам да започнете вие лично с Хикс 39, който ще слагате под седми шиен прешлен. Долу на десния крак до кръчето ще слагате аон, след което фактически през нощта искам да слагате алавида. За първия ви приятел, който е с ревматоидния артрит, директно отиваме Хикс 39, аон плюс Хикс 49. Ще ги запомните ли? Не, искам да се свържа с някой от вас извън чата, за да ги обясним нещата, да си ги запиша, за да мога, Хикс 39, ама аз трябва да ги поръчам чрез някой и те нататък. Аз сега просто... Кой ви покани тук тази вечер? Кой ви покани тук? Кой ви казва? Цветелина Байчева. Значи Цветелина, която е дамата, тя трябва да знае как стават нещата. Няма да имате никакъв проблем. Тя живее във Франция. Ние случайно се видяхме преди 10 дена, се беше върнала, че майка е болна. Случайно, защото се познаваме и просто стана въпрос за това на кафе. Аз бих желал, и тъй като шефката на ендокринологията в Сливен сме много близки и, примерно, искам много добре да се запозная с тези неща, за да мога да ги предлагам и те нататък. Аз ще се ги сложа лесно, защото аз съм застраховател, нямам проблеми с финансите, но искам евентуално, сега тя Цветелина ми го е казала, но за да вляза в Зума не е случайно, друго е от вас да го чуя, защото придобих долу-горе представа, но сега това го залепи там, това там, аз искам да знам точно, за да... Слушайте внимателно, слушайте. Всички партньори, които влизат на зумовете, знаят, че във всеки един момент могат да разчитат на мен. Винаги, когато е необходимо на някой от тях, било то лечебна криза, било то допълнителна консултация, Добре. имам и телефоните, може да се свържете с мен и да попитате. Когато има... аз ви нямам телефона, ще го взема, ако е удобно, защото искам да се свържа. Няма никакъв проблем, само изпращайте предварително епикризи, защото така не е сериозно. А пък дама Цветелина Байчева е тук. Мони, извинявай, че те прекъсвам. Само да допълня, ще се свържеме с Веселин Табаков. Той не ме познава мене, казвам се Майя Александрова. И всъщност ще направим връзката с теб, първо с Веселин, след това с тебе. Да. Okay? Да си кажа ли телефона, който да ме... Аз не го прия? Не, няма смисъл. Цветелина Байчева, свържете се с Цветелина Байчева. Да, тя е тук, девойката. Виждаме пред тя себе. Е тук. Аз просто за себе се питам, защото това ми харесва. Добре, отделно имам приятел, който сина му е от 6 годишна възраст с диабет, той е вече на 30. Постоянно гледам на врата някакви лепенки, какво носи, ходи с апаратче, което го буде през половин-един час и тъй нататък. Нямам представа какви пластири. Добре, само защото имаме още доста много хора в Зума. Да, Веселин това Табаков. исках да разбера, защото имам потенциал да ви стана партньор. Добре, за това се свържете с Майя Александрова. Вземете Ние телефона. познавам и не знам, трябва да видя как ще стане това нещо. Аз ще ви се обадя лично. Добре. Добре, благодаря ви. И аз ви благодаря. Извиняйте, момичета, винаги се случват такива извънредни
Продължавай, Симонка. Ще се свържем с господина и ще се обадим и на тебе. Спокойно. Давай ме натам. Светли, ти си. Така, има ли някой, Извинявай, който... Светли, ти си. Ами, аз смятам така, ако няма други въпроси, ако има хора, които вече имат резултати, партньори, нека да споделят своите резултати, защото на хората ще им бъде много интересно да чуят хора, които вече ползват и хора, които вече ползват от месеци, да кажат какви резултати има. Ето Майя. Ето Майя иска да каже. Искам да споделя моите резултати, за да ви кажа всъщност, ако някой има депресия и ако някой има паник атаки. Аз от 5 месеца ползвам лепенките. Тези лепенки на мен първо ми подействаха на добрия сън. Подействаха ми в това, че високия ми пулс, който получавах в следствие на паник атаки, се оказа накрая от 220 удара в минута пулса. На мен всъщност от лепенката Аеона, който не го свалям вече доста време, заедно с Хикс-39, много добре ми повлияха. Пулса ми се успокои, не пия лекарства. Имах високо кръвно, което ми провериха, че по време на работа, всъщност 24 часа носех един апарат, по време на работа, докато работех в клиниката, тогава дигах кръвното, предписаха ми таблетки за високо кръвно, аз съм на 54 години, не ги взех таблетките и искам да ви кажа, че откакто си взимам 39 и Аеона, се чувствам чудесно и при мен това нещо много добре подейства. На стомаха имах също доста сериозен проблем, на тънките черва, на дебелото черво, на 12-пръстника, но камъчета, които имах в жлъчката, оказа се, че водата, която почнах да пия малко повече, защото лепенките изискват да се пие много вода, т.е. в комбинация с водата, която да е клъстърна вода, преварена вода, някой път си правя и си пия, това нещо много добре ми подейства. Така че от моя страна лепете си лепенките, доверете им се, защото самата лепенка работи на всеки индивидуално. Тоест аз и да ви кажа, че на мен това нещо ми се оправило, при вас може да подейства по съвсем друга посока. Наистина аз имах кризи, много ме болеше гърба 2 дена след като си сложих лепенките, след което втория месец нямах никакъв проблем, след това пак започна да ме боли гърба, рамото ме болеше много сериозно, в момента след 5-тия месец аз нямам никакъв такъв дискомфорт, мога да кажа, и ви ги препоръчвам с най-голямо удоволствие да ги пробвате на себе си. Тоест аз тествах продукта върху мен и просто споделям с моите приятели около мен. Благодаря ви. Благодаря за изчерпателния резултат. Някой друг, който да иска да си каже резултата? Да, добър вечер отново. Аз съм Аглена. Ще се включа и камерата, за да може да ме виждате. Виждате ли ме? Да. Аз имам много добър резултат относно Хикс-39. Въпреки че зададох въпрос, от който получих уникален отговор, за което благодаря, но имам и други неща, които искам да споделя, които преди това са ми били в проблем. Тоест, понеже поради обстоятелства нададох килограми, след като започнах да ползвам Хикс-39, аз се почувствах първо по-енергична, наспивам се. Случвало ми се да се излегнах в 8 часа и да се събудя в 2:30. Абсолютно енергична, все едно деня започва отново за мен, но е 2:30 през нощта. Биологичният часовник, което е наистина нещо уникално. Това не е за един път. 3 пъти ми се случвали. И искам да ви кажа, че след стресова ситуация, в която бях, въпреки всичко, след час и половина си легнах, не успях вчера да слушам цялата среща на Zoom, нашия Zoom. Заспах без да искам и в 3 часа без 20 се събуждам отново пълно енергична и се чудих колко е часа.
Това означава, че аз в определени, неопределени дни, искам да кажа, по-точно искам да кажа, че в определени ситуации, в които съм най-много натоварена психически, се събуждам абсолютно готова евентуално за нов ден. Благодаря ти много. Че не е денят, а е нощ, което е супер. Глена, благодаря ти много за резултата. Нека да дадем думата и на други хора. Маргарита Терзийска. И крампите исках да кажа само, че имам и Добре. Маргарита Терзийска. Здравейте, казвам се Маргарита. Чуваме ли се? Да, чудесно. Значи, аз също имам много добри резултати, освен че се чувствам енергична и съня ми се подобри. Имах проблеми с стомаха и с ходенето. Още на втората седмица нещата се промениха. Сега съм много редовна в това отношение. И също искам да споделя, че вените, които имах по-изпъкнали, вече се прибират, не съвсем, но се забелязва доста подобрение. И много моля, имам един въпрос към Симона. Значи, жена на 78 години с варикозни вени. Има раничка, която втори месец не успява да зарасне. Жената е извън ритъм, т.е. има проблем с сърцето, пие за разреждане на кръвта и извън ритъм. Какво да й препоръчам и къде да го лепи? Благодаря. Извинявайте, аз вече почнах да отговарям по телефоните. Съжалявам. Сега, значи, нека си лепи X39 и Аеон и като мине още един месец на тях, да си добави X49. Като X39-ката, къде си да раничката в долната част на тялото ли? Към глезена, над кокалчето на глезена. Значи под пъпа, X39 под пъпа, X49 горе под седмичен прешмен и Аеон долу кокалчето на десния крак. Близо до раничката. Ако там е раничката, не е важно да е близо, важно да е на един пръст от кокалчето от вътрешната страна на крака. То ще си стигне до раничката. Окей, благодаря много. Няма защо. Има ли други хора, които искат да си кажат своите резултати? Мисля, че няма други. Надежда. Здравейте и от мен, някои ме познават, някои не. Аз също да си споделя моите резултати. Надежда се казвам. Аз цял живот съм спала много леко и повърхностно и всъщност си взех лепенките с друга цел и за моя изненада открих, че аз откакто ги лепя спя много дълбоко, наспивам се, много по-спокойна съм, чисто емоционално се чувствам много по-спокойна. Имах болки в рамото, които може би 4 години търсех всякакви възможности за лечение. Болките ми минаха, вече не чувствам тази скованост в мускулите, имам повече енергия. Общо взето, повечето ми болешки по тялото минаха и за мен най-изненадващото беше, че започнах да спя, което ми доведе много спокойствие и щастие в живота. Така че съм много щастлива и доволна. И всеки месец откривам нови резултати. Другото, което сетих, имам много висок пролактин и с лепенките, може би на втория месец, той ми влезна в норма, което също изненада за мен. И така продължавам да си следа резултатите и да се наблюдавам. Супер са и всеки, който не ги е пробвал, да ги пробва и да се следи, за да може да види в какви насоки му помагат. Това е от мен. Благодаря. Някой друг иска ли да си каже резултата? Аз пак да се намеся, Теодора съм. Не да си каже резултата, че моя мъж в другата стая ми се разсърди, само че за мене съм питала, защото той също е с лепенки. Значи да попитам и за него. Той е с инфаркт и с стент и с висок холестерол, висока кръвна захар, наднормено тегло. Слагам и X39 заедно двамата вече месец и половина.
Нищо не се е променило така фрапиращо при него. Предполагам, че трябва и при него нещо допълнително да се слага. Към Симона е въпроса. Да. И SP6. Какво? Аеон плюс SP6. SP6. Да. Добре. Значи аеона на десния крак, а SP6 на 4 пръста под коляното, тук съвсем между тибията и бивията. Така по средата се залепя. Две костици има, които се разделят под коляното. Точно върху тях горе. Началото на основата. Добре. Благодаря. И малко да сложи ред, не може то така. Ами не може, да. Килограмите са много зле. Захар, пържолки, млечни продукти, малко така на една страна. Малко малко повече рибка, малко повече качествена храна. Да 4-5 месеца бяхме така, свали 15 кг и за 5 месеца отново ги качи. Ама не, то не е въпросът да свали килограми, не е въпросът да пази диета. Въпросът е да разбере, че със сърдечно-съдово заболяване това трябва да е философия на живот. Нали, ако съвсем не може да ги махне, нека ги има в менюто, да речем 2 дни в седмицата. През другото време да хапва повече рибка, защото тя, знаеш, съдържа омега. За сърдечно-съдовите заболявания е изключително важна. Изключително много зеленчуци, да заложи повече на тези неща, да вкара малко по-иновативни храни. Сърцето много добре понася киноа. Знаеш, че най-хубавата салата е табуле. Малко повече, нали, авокадо. Да започне малко повече принципно зеленчуци от рода на селари, на сок или на смути и така нататък. Правя цели на селари. Философия на живот, не е диета. Да. Така е, мъчим се. Иначе селари, всяка сутрин пием сок от селари, от вече година някъде. Да. Супер, това е много добре. Добре. Благодаря много. Благодаря. Някой друг иска ли да си каже резултата? Аз бих искала да кажа нещо в тази връзка с резултатите. С Симона го изговорихме. Бях на диагностика ирисова. Преди година и нещо съм ходила. Нещата хич не бяха добри. Оттам избягах и мислех повече да чувам. Реших, че нещата ще се задълбочат. Оплаших се, хайде така да кажа. Влизам в 5-я месец с лепенките и се осмелих тези дни да отида на тази диагностика. Всички трябва да знаете, че това не е алтернативна медицина и че уникален метод диагностичен. Докторката, при която хода, не знае какво ползвам, нищо не съм ми говорила за пачовете. Още с влизането каза, имаш промяна, спортуваш, отслабнала си, по-добре. Аз нито спортувам, нито съм правила диета, така. И тя казва ми, от какво е? Показах и пача и тя вика, сядай тук. Това, което видя и аз това, което чух, е наистина много изумително. Потвърждение за активация на костен мозък. Нали? Факт. Изчезване на лезии там, където преди съм имала. Отгоре до долу. Подобрена кръвоносна система. Дигам кръвно чат-пат, правени кризи. Лимфата е подобрена. Тя дори индикира къде е била една от лечебните ми кризи. Аз нищо не съм ми разказала, само това, дето и го показах. В левия ми дроб предния път имаше проблеми, горе на горната част и ме пита изтръпванията, вижда, медицински термини използваше. И аз казвам, и там ми беше кризата, доста ме боля. Но ми се освободи, аз усещам лекота и тя казва факта, аз го виждам това нещо и даже ми каза къде ми предстоят следващите, къде се подготви организма. Потвърди, че имам подобрение с жлъчка, с дебело черво. Питах херниите там ли съм, имам дискови херни, имам коренчово увреждане, имах парези. Каза там са, още обаче имаш активация на мускулатурата, която държи цялото тяло е, точната и дума беше подмладителен процес и понеже е изключително качествен човек, каза така, изумително искам да ми пратиш това, но да знаеш, че трябва да му дадеш време. Това е правилното нещо, но тепърва идва по-сериозната детоксикация в черен дроб от отчитам. Ще бъде любопитно, какво ще се случи след още 5 месеца, например.
И факт е, че това е доказателство. По някой път обаче ние не разбираме какво се случва. Аз няма как да си видя и да осъзная тези вътрешни промени. Давам ви го като нали, история, да сте спокойни, да продължавате. И следващото, което ще приканя всички, ако искаме да помагаме на приятелите си, ние е редно да ги поканиме тук, както те са влезнали. Те да чуят и те самите да проумеят как работят и да се научиме кой пач за какво е самостоятелно. След това да искаме помощ, защото няма как да предлагаме нещата, няма как да ги ползваме, ако ние самите в главата не знаем какво правиме. Това е много важно. Това е, хора. Продължавайте. Благодаря много. Има ли някой друг, който иска да каже резултат? Симона, да се включи и аз отново, тъй като вече правя 2 месеца, откакто нося лепенките, и вече съм на 65 години и нещата, които съм натрупала във времето, са доста, които трябваше да премахна. През това време непрекъснато търсих какви ли не алтернативи, какво ли не ползвах. Нищо не ми е помогнало така, както за 2 месеца получих тези резултати. В началото, когато стартирах, имах проблеми с очите. След първия месец започнаха да избледняват тези проблеми. Сега въобще не споменавам, че имам някакъв проблем. Ходих по най-различни доктори, те ми даваха по-високи диоптри и така нататък, но даже сега утре или други ден имам апойтмент, мисля да не хода. Ще изчакам още малко, дали ще се махне изцяло, защото точно в долната част на едното око започна да ми се пълни все едно с някакъв джел. И това ми донесе страшно много дискомфорт. Главата непрекъснато започна да се върти, болки в ушите, мускулите се схванаха и най-определено очите. Сега нямам тези проблеми. Много съм доволна от лепенките. Говоря на хората за тези неща. Просто продължавам да ги ползвам, хората да не се плашат. Преди години, на 37 години, когато загубих сина си, искам да отговоря на този човек. Да, аз се заключих там някъде във времето, защото трябваше цял живот да боледувам, че съм загубила детето си. Последствие започнах да уча психология, констелации, всичко, което беше възможно. Да, работя с хора, мога да му помогна, ако има нужда. Приемането. Приеми, че в този момент някои хора трябва да си тръгнат. Това е, което исках да кажа. Ако има нужда, нека да ме потърся и ще му помогна. Много смърт имаше в моето семейство. Но ние с хората сме тук, за да живеем нашия живот, не на другите. Всеки идва самостоятелно и самостоятелно си тръгва. Сам си тръгва. Благодаря много. Искам също да кажа по този повод, понеже ние се познаваме, приятели сме с Веско. И аз също се занимавам с констелации и сме говорили на тази тема. Та, Веско, не се притеснява и ще се свържем с теб и ще направим схемата за всеки един човек. Точно така. Много благодаря. Искам да споделя. При мен имам счупване лошо на едната ръка, след което се откриха дискови хернии. Сега се оказа, че и остеопороза. При последни данни, преди да започна да ползвам лепенките, и съвсем отскоро ги ползвам, нямам болките, които имах. Още даже сега си имам тук една на врата. И се чувствам прекрасно, заредена с енергия. Чувствам се много добре и продължавам. Чудесно. Благодаря. Има ли някой друг, който иска да си каже резултата? Аз на бърза ръка ще кажа моя, Светле. Давай. Да съм. Чуваш ли ме? Да, чуваме те. Просто забелязах, че напоследък нещо не виждам много добре и отидох да си направя нови очила и преди да ги направя ми направиха преглед на очите и се оказа, че ми се е подобрил диоптър.
Нетът ти е слаб и сечеш, не се чуваш. Всъщност е изпаднал с половин диоптър на очите, което постепенно, че трябва да ги махам очилата, не мога да гледам с тях. И така, че това е при мен, да, най-добрият резултат. Другите са пак по-добро спане, енергия, но това нещо се очаква за всички хора. Така че за мен това беше най-доброто, което можеше да ми се случи. Продължаваме да видим другите чудеса. Благодаря, чудесно. Друг някой има ли резултат да сподели? Да, може ли? Да, Гюнай, заповядай. Някой друг извика след мене. Ще го чуем следващия. Ами здравейте, аз набързичко с коляното всеки ден като клякам по различни поводи, установявам, че все по-трудно се случва това прещракване, което имах и съответно нямам болки. Нали, се чувствам прекрасно. Освен това, настроението ми много съм екзалтиран. На снощния Zoom от този господин от Португалия разбрахме, че нали, ако по-късно се махна лепенките, примерно аз към 9 часа ги слагам сутринта, от 9 до 9 вечерта и казват съответно до по-късно ще си по-бодър. И аз тази вечер ги махнах 2 часа по-рано, защото много съм екзалтиран, много съм така в настроение, което е хубаво, обаче и бързо се наспивам. Много хубаво спя, обаче някакси много ми е нали, как да кажа, бързо, примерно спя 4-5 часа, айде 6 да са, да речем в най-добрия случай, събуждам се, бодър, отпочинал и 2 часа бодър съм и после пак ми се приспи. И после през целия ден пак ми се спи, много ми се спи. Как се отпусна на дивана и заспивам. Значи аз дълги години нямах, нали, не можех да се наспивам. Може би затова сега се компенсира. Нали, нямам идея, но... Точно така. Извинявай, че те прекъсвам. При мен се получи абсолютно също в самото начало. През деня непрекъснато ми се спеше. Просто организма има нужда. Нека Симона да го обясни. Тя ще го обясни по-добре от мене. Организма явно има нужда от почивка, за да може да се релаксира и да лепенките да свършат работата. Да. Не, хора, когато тече силен лечебен детоксикационен процес, когато тече изграждане и лечение на органи и системи, като цяло човек започва да се чувства по-слаб. И тази слабост се изразява в сънливост. Обикновено идва ти така да се гушнеш на стола, или да се отпуснеш на дивана, или да дремнеш мъничко. Това е най-сигурната гаранция, че в момента тече силен лечебен процес в организма. Нали знаете, че животните, като се разболее животното, какво прави? Отива и се скрива в колипката си, нито яде, нито пие вода, нищо. Иска само да спи. И в момента, в който здравее, си излиза навънка, хапва си, пива си водичка и започва обичайния си живот. Същото се случва и с нас. Това е най-сигурният признак, че в тялото текат силни лечебни процеси. Да, благодаря. И друго да споделя, появи ми се тук един невродерматит на гърдите, точно между двете гърди на гръдна кост отгоре, нещо, което преди много години, аз го имах дълги години като младеж, като юноша, после изчезна и това значи повече от 20 години го нямаше, сега се появи, нали, което нали, предполагаме лечебна криза. В смисъл, да, те се връщат, те вадят, всъщност това вади от клетките, тези оталожени, тези болести, които се оталожили там. Какво каза преди малко? Невродермит. Дермита, когато е невро, се предизвиква вследствие на увреждане на нервната система. Когато тръгне лечебен процес, който е да възстанови нервите, да възстанови невроните, да възстанови миелиновите обвивки на мозъка и така нататък, първото, което се случва, обратната реакция. И отново може да се обринеш. То ще е в порядъка на кратък период и ще изчезне. Има хора, при които се появяват леки пъпчици,
Има хора, при които се появяват леки обриви насам нататък. Примерно аз реагирах в един момент, отначало нищо ми нямаше. По едно време започнах момента, в който залепя лавидата, ама огън направо за части от секундата. Цялата станам, все едно си машарил с коприва там, където е пластира. И аз започнах да си намирам цаката по различни места, където знам, че кожата е по-груба и не може да реагира толкова много. Това беше порядъка на една седмица и изчезна. Това са нормални реакции. Не бива да се стресирате, не бива да го приемате като алергия, не бива да го приемате като връщане на болестта. Това е просто наистина лечебна криза. Пълният едно към едно. Лечебник просто. Аз знам, че е лечебна криза, просто споделям. Нали? Да. Благодаря ви, лека вечер на всички. Благодаря много. Лека вечер. Хикс 39 иска да каже нещо. Не знам кой. Аз съм Радка Герова. Да. Отскоро съм. Приятно ми е да се запознаем. От 29 май си закупих Хикс 39, Айон, все още не мога да ги произнасям както трябва. Да, и Айслев. Да. Аз имам ляв бедрен блок и вземам бисопролол всеки ден. Но бях при кардиоложката, защото често ми се появява болка в гърдите, от към гърба най-вече. Тя ми и запъхтяване, много като ходя. Или като се къпя, или като се обличам, се задъхвам. Тя ми каза, че това не е от сърцето, а може да имам някакъв шип отзад на врата или на гърба, който да ми попричинява това нещо, запъхтяването, или когато беше ковидно време, прекарах двойно бронхопневмония и вероятно може да е останало хронично. Миналата година си направих МРИ на гърба и заключението беше дегенеративна трансформация на ломбалния отдел на гръбначния стълб от тип остеохондроза. И това значи, че като чиста с прахосмукачка или като хода, кръста много ме заболява и ми се отразява към краката. Сутрин като стана, не мога да си стъпа на краката, изпитвам страхотна болка, като се раздвижа вече така отшумява. И накупих ги тия пласти, обаче как точно да ги ползвам, нямам идея. Това е при мен положението. Ако може да ме насочите, ще бъда много благодарна. Значи, започнете да лепите Хикс 39 на един пръст под седми шиен прешлен. Еончето, слагайте ето тук, дясната ръка, ето тук точно. Виждате ли къде ми е пръст? Виждам го, да. Тук точно. Да. Значи, само секунда. Ето така. На дясната ръка. Да, дясната ръка. Да, видях къде. По този начин да ги слагате и фактически полека, като мина 2 месеца, си вземете и Хикс 49, добавете го и ще видите наистина, че след много кратко време ще започнете да усещате много добри резултати. Значи Хикс 39 тук отзад, а Айона на ръката. На ръката. Да. Аз едновременно. 12 часа през деня. Да, аз дори си взимах и конската доза за болката. Кое е това? Отдалеч. Не знам, виждате ли го? Лепенката за Ама коне. това не е конска доза, това е лепенка за коне. Да. А това е лепенка за коне, вие не може да я ползвате. Така ли? Не. Тя не е конска доза за болка. Не, това е лепенка за коне. Добре. Съкън да не го залепите това нещо. Не. Значи това нещо, ако има някой, който ваш познат, близък, който има кон, може да му го подарите, да го слага на кончето, да се чувства добре. Съкън да не го сложите това нещо. Добре. То не е за хора. Благодаря, че ме предупредихте. Не. Добре. Внимавайте, като поръчвате там, винаги се консултирайте с наставника ви, който е там, човека, който ви е запознал с пластирите, за да не допускате грешки.
Добре, благодаря. Няма защо. Много благодаря. Да, само исках да добавя, това ще ми помогне за болките в кръста и краката, така ли? Точно така. Точно така. Да, там тръгва лечебния процес. Вие сте си купили Айсуев, ако чак толкова е нетърпима болката, може да се използвате Айсуева за болка, няма никакъв проблем. А не ще я лепа при болката точно. Да, тя се лепи при болката по специфичен начин. И фактически има начин, по който се залепя, за да може наистина бързо да облегчава. Идеята е да нямате болка, докато тече лечебния процес. Да. Добре, благодаря ви. Това правят. Да. Благодаря. Благодаря. Има ли още някой, който иска да сподели резултат? Да. Станчо, заповядай. Чувате ли ме добре? Да. Сега искам да кажа нещо само като резултат, като информация. Не е въпрос, не е помощ. И ние имаме проблеми с жена ми. Тя има операция на рак на гърдата от преди 8 години и нещо. Последно време попадаме на добри хора, което е много хубаво. И последните двама добри към мене, не само тях, но те са така доста по-добри измежду останалите. Това са Антонио и неговата съпруга. Много ми помогнаха да се въведа да направя овертюрата с X39. И 2 месеца го ползвахме. На третия ден жена ми престана да я боли болката в раменете и гръбначния стълб, която е свързана с разсейки от заболяването. Това беше много сериозно оплакване, имаше тя за костите преди година и половина-две и от нищо не минаваше. Откакто почнахме да вземем само X39 2 месеца, за третия ден болките прекъснаха. Аз бях така, очаквах го, наистина, но бях изненадан, че на третия ден това се случи. И 1 месец и нещо вземахме непрекъснато за нея и болките не се появиха въобще. После малко объркахме се, така направихме малко разреждане, без да искаме. И се появиха други оплаквания. Аз няма да коментирам така подробности, но факта, че от такова тежко заболяване, което много хора са стресирани, като чуят думата, ние успяхме да получим голямо подобрение. За мен е голяма работа, голям факт. И много благодаря на всички в системата, в компанията Lifeway. И преди всичко и на този, който го е измислил. Дейвид Шмидт. Това е. Имам да правя втори път диалог с госпожа Симона Молова, но тъй или иначе не успяхме да намерим време до сега, но ще го направим, защото имаме нужда от помощ. Благодаря ви за чуване. Винаги сте добре дошли. Благодаря. Няма защо. Има ли още някой, който иска да зададе въпрос или да си каже резултата? Аз искам да им кажа нещо. Значи всички нови хора, които са тук, без тях, разбира се, изключвам ги тях, имам една голяма молба към вас. Хайде най-накрая по дяволите, в тази група в Телеграм, всеки един от вас да влезе и да си напише така, както сега ни го разказвате, този резултат да го има вътре. Защото, знаете ли, получавам по 40, по 50 съобщения на ден. Аз съм на работа сутрин от 8, вечер някой път до 10. Ето Светлето, Майя, хората, които Рали, Цвети, ако е тук, те знаят колко трудно успяваме вече да комуникираме, защото ми е адски натоварено. И понякога, колкото и да искам да ви отговоря, не мога. А когато си го напишете в групата или когато си зададете там въпросите, когато мога, всеки, който е попитал нещо и правил въпрос към мен, аз отговарям. Дори вечер късно да е, няма никакъв проблем да ви отговоря. Но когато и вие си напишете резултатите, аз се старая да ги чета и да ги следя. Знам какво сме си говорили. Все още, слава на Бога, имам много добра памет. И помня като слон. И това ми е важно, за да наблюдавам какво се случва. Така ще помогнем и на други хора, повярвайте ми. 2 минути са, 5 минути са. Моля ви се, напишете си всичкото това нещо, което го казвате в групата.
Иначе няма да отговарям на никой на въпросите. Не видя ли, че си е написал резултатите и въпросите там, не отговарям вече. Край. То трябва да има санкции, иначе няма как да стане. Ама така е. Българина, Не докато мога, не аз санкционираш... пак казвам, извинявам се на всички, ама понякога получавам по 40, ето сега говоря с вас и вече ми пишат хората. Затова ви казвам, искам да ви отговоря, но понякога наистина физически не мога да се справя. А когато е в групата, когато някой е попитал, като се прибера вечер в къщи, сядам дори и късно да аз ще отговоря на въпрос. Не искам да ви видя резултатите. Просто искам, имаме прекрасни резултати, споделяте с мен много хубави неща. Моля ви се, влезте и го напишете в групата. Нека хората да виждат, нека хората да са спокойни, че ще дойде това време и при тях, че ще им е лесно, че няма да ги боли, че ще се чувстват здрави, че ще почнат да върват в една добра посока на лечение. Да, знаем, че не става с магическа пръчка, но трябва да го направим. Трябва да мине това време. Трябва да дойде новото време, с което ще сме по-млади, по-здрави, по-добре и така нататък. Няма да летим с орлите, никой не иска такова нещо. Ма искаме да остаряваме красиво. Нали, да няма тежки болести, да не ни боли, да не ни слагат памперси, да не караме децата ни да харчат 1000 левове или това, което сме спестили. Елате, стойте при мен тук няколко месеца да видите как идват и как плачат и казват, че си продам апартамента, помогни. Или помогни му. И не можеш, и да искаш, вече е късно, нищо не можеш да направиш. Дайте да стигаме до там. Дайте да изпреварим съдбата. Имаме нещо, наистина, повярвайте, това е чудо е. Знам, че ви заливат ежедневно какви ли не неща. Пак казах, лошо ми става, като отворя социалните мрежи. То са магии, то са вещерски истории, то са знаци, то се рисуват, то са енергийни терапии, то какво ли не ми вижда окото. Повярвайте ми, доверете се на нещо, което науката е доказала, че работи. Направете нещо, което е научно доказано. Нещо, което наистина работи и което ще ви донесе наистина здраве. Повярвайте ми и ще видите след няколко месеца колко ще сте, на себе си ще сте благодарни, че сте го направили. Аз исках да ти задам един въпрос, т.е. не въпроса ми да завършим с това какво би казала на хората, които са скептично настроени, защото аз знам, че ти също беше скептично настроена преди, нали, когато чу информацията за лепенките. Не съм била скептично настроена. Аз казах така, даваш ми едно пакетче, плащам си го, искам да видя, че работи, аз съм първата, която ще тръгне. Факт. Никога не съм била, аз никога не съм скептично настроена, когато чуя нещо ново и иновативно. Искам да видя дали работи, защото съгласи се с мене, Светле, LifeWave е на една брой хиляди километри от тук. Обаче аз се изправям срещу пациентите си. Аз се изправям срещу близките си. И когато аз кажа това работи, искам да мога да го защитя това, което съм казала. А на тези, които са скептично настроени, мога да кажа само това. Всички знаем една българска поговорка. Сърдит Петко, празна му торбичка. Нали, цупенето, мусенето, глезотиите, скептичността. Хора, не играйте комар със здравето си. Комар с държавата и със здравето си никой не играе. Запомнете я тази вечер, тази моя дума. Набиваме в главите на децата си, на внуците си. Това е най-важното нещо в човешкия живот. Комар с държавата и със здравето си не играйте. Направете нещо, което наистина си струва. Не ходете на семинари, на които ще ви карат да стоите на един крак, на които ще летите, на които някакви енергии. Ма какви по дяволите енергии ви лекуват, като тоз човек ходи и сплита интриги, като тоз човек яде буклуци, като тоз човек се държи ужасно. Как може този човек да е проводник на рейки или на каквото и да било? Няма как да стане. И пие алкохол. Който не ми вярва, да дойде с мене. Ще направя една екскурзия до Тибет. Елате с мен да отидем в манастира Бутан. Да видите лечителите им как живеят. Да видите какви хора са. Няма как да можеш да направиш такова нещо, ако се занимаваш с глупости непрекъснато. А тук имате нещо наистина уникално. Да, така е. Малко е. Нали, гледаш го и си казваш, абе, твоята кожа, какво си ти, че вършиш толкова много работа. Но науката го е доказала. Има клинична практика. Работи. Тоест,
няма от какво да бъде то скептицизъм. Скептицизъм е когато, да речем, аз в чашата забъркам нещо и ви каза, хора, изпийте го това нещо. Какво е това нещо? Какво има вътре? Тук скептицизъм, да, но тук, където науката го е доказала, където има толкова клинична практика, където има толкова резултати, не виждам къде да има скептицизъм. На мен някой човек, като тръгне да ми говори по този начин, ми е ясно, че той търси причина да не го направи. Да, ама ти не правиш лошо на мене, ти не правиш лошо на Светлето, на Майя, на Рали, на Цвети или на който, на Станчо, ето виждам пред себе си имената, които виждам. Вие правите лошо на себе си. Вие не помагате на себе си. Пак ще ви повторя какво казах на моята приятелка. Казвам, аз след 1 година ще съм в абсолютно здраве. Ти ще имаш ли 1 година да стигнеш до това? Знаеш ли какво има в твоя организъм? Наша приятелка, която е по-малка от нас, почина скорострелно от рак съвсем скоро. Дали нещо в твоя организъм не се развива? Дали няма след 3 месеца да разбереш, че има нещо много страшно в тебе? Предотврати го. Не го допускай да се развие. Не му давай да излезе. Върни си здравето. Ето имаш го. Златен шанс е. Ама че ще имаш лечебни кризи. Майната му изтърпяват се 3 месеца. Не е толкова страшно, повярвайте ми. Върнете си здравето, разберете, не играйте комар със здравето си. Това е, което имам да им кажа. Скептицизма не го приемам. Скептицизъм е когато няма доказателства, когато нещо е непознато, когато нещо не се базира на наука и на изследвания. Тогава да, бихме могли да сме скептични. Но тук няма как. Това е оправдание просто, че не искаш да го направиш. Затова казвам, не играйте комар със здравето си. Това е моя съвет към всички. Благодаря много. В чата сме оставили линк към местата, към нашите групи. Тоест, можете, като кликнете на линка, ще се добавите в всички групи, които имаме. Майя ми се смее. Я ме усетила, че съм някаква метлата. Не, смея се на Светлето, защото ви викам, искам думата. И след малко викам, не искам повече да говоря. Но искам затова се засмях, не на тебе. Исках само да допълна и аз на всички на тези, които не ме познават, казвам се Майя. И всъщност исках да кажа, че Симона, бяхме предната седмица в Португалия, 20 човека от българския екип. Симона беше призната от колегите й от Португалия на сцената в Португалия. Симона се свързва също с нейни колеги, така че може на 100% да повярвате на това, което ви говоря, че тя е учила много години и всичко това, което ви казва, наистина е така. Аз го видях също, още в първия ден, когато се запознахме и тя точно тогава наистина каза, моите лепенки трябва да ги пробвам, но благодаря на Симона, че наистина прие тази идея, защото без нея всички вие просто ще чувате нещо, но когато го чуете от специалист като Симона, смятам, че за всеки един от вас е благодатно. Наистина, вземете да напишете в групите. Светлето е направила и си е направила труда да направи за всеки един видео, което е преведено на български. Имаме YouTube канал. Светле, ако искаш, пусни го долу YouTube канала също, да могат да влязат, да четат, да видят хората. Но това, което каза и Рали, това, което говори Симона и всички ние цяла вечер, лепнете си лепенката. Тоест не я давайте, а просто залепете лепенката на някой, както аз направих на Цвети. Цвети я видях, Цвети Байчева. На нея ни дадах лепенка в ръката, на нея просто я залепих на врата, защото тя имаше болка във врата и точно след 10 минути тя ми каза, аз вече нямам болка, искам да си купа лепенките. И всъщност тя вече почна да предава информацията нататък, независимо, че живее във Франция, България и целият свят е пред вас и всички хора. Просто си залепете лепенката. Оставете тя да може да заработи за вас. Да заработи за вас. Да, защото ние чуваме с Мони постоянно, някой ми казва, аз да оздравея, ще почна да си лепа лепенките. Моите най-близки приятелки. Аз вика, като оздравея, ще почна да си лепа лепенката. Така че знам, че имаме много резултати. Ние сме свидетели, всеки ден се срещаме и чуваме хора, които споделят с Симона резултати, споделят и с нас, но те нямат възможност всяка неделя да са на тези зумове, но със сигурност имате възможност да си вземете наистина един добър семейен пакет, който пакет сега малко аз да мина нататък, за да ви стане по-ясно за тези, които всъщност
искат да си вземат пакети още днес, може да си го направите, да се обадите на хората, които са ви поканили, за да може да си вземете още днес пакета, който вие решите. Единият е семейен пакет, той е за 3 месеца, от това, което Симона ви каза, кои лепенки да си ги комбинирате, това, което аз чух, нали, тази вечер, да потвърдиме за всеки един Хикс-39 и Еона. Като начало има специфични неща, които тя ви обясни, но питайте вашите хора и си вземете още днес пакетите и не чакайте, както каза Симона, защото най-хубаво е да бъдем здрави и информирани. Нали, Мони? Трябва да бъдем информирани. Приемете всяка една информация и направете така. Току-що си качих телефона в чата. Да кажа, да погледна. Значи, който иска, наистина имам, аз съм си купила някои от изследванията, който иска, няма никакъв проблем. Вашите спонсори с всички си пиша, много хора го имат. Мога да ви изпратя всичките статии, както са в PDF файлове, за да се убедите, че наистина е минало клинично, доказано е, публикувани са в големи списания, само че са на английски. Не съм ги превеждала на български. Мисля, че с преводача ще се справите добре. Да. Другото имаше, Светлата беше пуснала днеска нейните резултати, т.е. за 1 месец ли беше или за още... В групите всъщност ще видите много информация. Ще може да прочетете какво говори Дейвид Шмидт. Миналата седмица също беше на... Така че това от мене. Благодаря ви. Влезте, напишете резултатите си. Там задавайте въпроси. Няма проблем, ние ще ви отговорим. Да. Симонка, ти си новия аватар. Да, точно така. Не напразно си тук, новия аватар. Благодаря ти, че те имаме и че си в живота ни. Точно така. Много е важно. Екипната работа носи духа. Пускам в чата сайта, в който можете да прочетете клиничните изпитания. За хората, които се интересуваха. Не, те искат клиниката, публикациите искат. И ми даде, той там ги има. Сайта ги няма. Добре. Да, аз зато и съм ги купила, за да може да не чуваме непрекъснато, не работят, не е вярно и така нататък. Те са качили хората много информация там, казват това сме доказали и така нататък, но за да се убедят, че наистина е така, това са директно публикациите от списания с много висок импакт фактор. Аз съм ги извадила и ги изпращам на лекари в България. Така че могат и за това да се ползват. Ако искате, мога да споделя моите резултати. Тоест, аз имам квантов анализатор в нас, нали, не като Симона да имам най-модерната апаратура, лазери и така нататък, но квантовия анализатор ми върши много добра работа. Тоест, направих си анализ миналия месец и сега 1 месец след като аз ползвам лепенките от по-дълго време, но просто исках да видя разликата от предния месец и днес. Днес си направих новия анализ. Хора трябва да ви кажа, че въпреки, че на усещане, на чувство не чувствам, не мога да кажа не чувствам нищо. Преминах през лечебна криза, горе-долу ме държа около 2 месеца. Премина, сега в момента ги нямам тия болки, които ги имах. Тоест върна ми се абсолютно всичко като заболявания от преди времето, преди да започна да ползвам натуралните продукти през 2001 година. Абсолютно всичко ми се върна като лечебна криза. Благодарна съм на лечебната криза, знам. Не съм се изплашила нито за момент. Да, наистина дискомфортно и не е хубаво, но пък за сметка на това знам, че след лечебната криза, както след буря и дъжд, напича слънце, денят става хубав. При мен в момента е точно това положението и квантовия ми анализ просто го показа. Показателите просто за 1 месец, специално за тия, които не вярват, нали, мога, ако искате, ще ви споделя екран и ще ви покажа част от анализа. Абсолютно по всички параграфи, на всички места анализа има подобрение. Факт е това, което погледнахме там, че беше за 12 месеца, това, което са направили, нали, доказано е, за 12 месеца има нови мозъчни клетки, които са на жена, която е на 77 години. И това е в тези сайтове, дето които говори Симона, защото това са информация пусната от Дейвид Шмидт, не от нас, не от някой лекар просто в нашите екипи в Европа, а това е всъщност информация от Дейвид Шмидт и то е доказано.
че за 12 месеца всъщност мозъчните клетки се възстановили на една жена, която е на 77 години. На 6-тия месец сърцето започва да работи по-добре и всичко това, което Симона проучва, постоянно чете, гледа къде какво се пише, нали, има информация, има контакти с много колеги, както тя ви казва, така че единственото да си залепите лепенката. А това, че минаваме през такива кризи, сега това е доказателство, че аз, примерно, 20 години не сме се излекували. То си стои някъде вътре в нас и нещо го предизвиква. Един стрес предизвиква всякакво едно заболяване. Така че Еона не го сваляйте. Заедно с 39-ката, докато не се почувствате перфектно. Защото Дейвид Смит каза, че той прави и работи със светлината, направил е дронове със светлина, направил една машина за вода, която е със светлина, която още не е дошла в България, но има в Америка. И в същото време той казва, ние ще бъдем светлина. Направил е една машина, която всъщност ще имаме енергия в къщи, без да се нуждаем от някой да ни вкарва енергия в дома. Така че заповядайте в нашата невероятна, как да кажа, слънчева група, защото вие сте всъщност първите хора, които научавате за тия лепенки. Вие сте първите хора, които научават за този невероятен учен, който всъщност е направил това за всички по света. Аз съм изключително благодарна и съм благодарна на всички вас, че работиме заедно в тая посока. Който иска да дойде със слънцето, заповядайте. Който не иска, може да почака да минат облаците и тогава да дойде с нас. Ама съм сигурна, че всеки ще мине при нас. Да. Както Мария казва. И тя едно слънце там от Америка ни изгрява всеки ден. Така че... Вече работя по въпрос. Вече работи тя по въпроса. Това от мене, момичета. Светле, ти си. Благодаря на всички, благодаря на Симона, благодаря на гостите за това, че ни уважихте, за въпросите, които зададохте. Надявам се със всяка изминала неделя да ставате все по-информирани, все по-убедителни. Колкото искам да ви кажа едно, колкото и да четете, каквито и статии да прочетете, и доказателства, и не знам си какво, в момента, в който не си вземете лепенка, да разлепите двете части и да си я лепнете върху себе си, просто нищо няма да е в състояние да ви убеди, как да кажа, че това нещо работи. Опитайте го и тогава ще говорим. Лека вечер на всички! Лека вечер. Чао! Благодаря ви. Чао!